Господин президент, как оценявате резултатите от мадридската среща с оглед на българските очаквания и интереси? След като преспахме вече след мадридската среща, тази сутрин можем по-мъдро да дадем оценка за тези резултати. Трябва да призная, че те не бяха неочаквани за нас. В обращението си преди Мадрид аз горе-долу отгаднах какво ще се случи, защото това беше логиката на политическите събития. Сега мисля, че мога да кажа вече съвсем смело, резултатите на мадридската среща са съвсем удовлетворителни за България. Затова, защото чухме двете най-важни за нас изречения. Първо, че НАТО продължава да бъде отворено към изток. Т.е. то ще се разширява на изток. И второто изречение в декларацията на мадридската среща, че нито една демократична европейска държава няма да бъде изключена от този процес, стига да покрие показателите за НАТО и стига да покаже ясно желание за това. Мога да го обобща само с едно изречение. От тук нататък всичко е в наши ръце. От кого получихме конкретна подкрепа? Тук е мястото да благодаря за енергичната и много ясна подкрепа на гръцкия премиер-министър Симитис. Аз много се радвам, че това се случи след моето посещение в Гърция. Господин Симитис удържа на своето обещание. Получихме сериозна и ясна подкрепа също така от страна на турския президент Сюлейман Демирел. Разбира се, политическите процеси, които течаха в последните години, многото пропуски, тези пропуснати няколко български години в последно време, независимо от нашия финален щурм, не попречиха да бъдем реално сред първата група. Не е ли именно в наша полза факторът време и позицията на по-силните в НАТО, които наложиха 3 да са първите поканени? Аз не съм склонен толкова да драматизирам влиянието на така наречените велики сили. Аз мисля, че всички те бяха изключително добре разположени към България и оценката на всички от държавните глави на големите сили в НАТО, Съединените щати, Франция и Германия беше ласкава за това, което става в България в последните месеци. Така че фактора време според мен работи за нас. 99-та година които особено се толерират от НАТО и Европейския съюз? външният министър госпожа Надежда Михайлова според мен лансира по един великолепен начин тази наша българска идея. Тя срещна много добър отзвук навсякъде, защото навсякъде се прокрадна точно тази нотка. Това е един от пътищата за общо европейската интеграция. Затова аз съм убеден, че развивайки тази идея за регионално сътрудничество, ние помагаме най-напред на себе си, разбира се. Помагаме на Балканския регион, а това никак не е без значение за нашето българско развитие и най-накрая помагаме за сигурността на Европа. Това е нещо, което се толерира от всяка една гледна точка, и от балканска, и от общоевропейска, и което е най-важно за нас, разбира се, има значение за нашите, за българските национални интереси. Господин президент, имахте уникални политически контакти, в това число двустранна среща с президента Клинтън. Какви бяха резултатите от тях? Една от целите на моето посещение в Мадрид, и тук няма да скрия, беше да осъществя всички тези двустранни контакти. Няма да се поколебая отново да повторя. Част от българския дипломатически успех се дължи на досегашната ни провинциална външна политика. Ние не сме отворени към света. Света не знае за нас, света не знае дори за онези постижения, които ние в България вече реално имаме. Исках с тези двустранни контакти да се съизмерим и с напредналите, и с не дотам напредналите европейски и извън европейски страни. Исках те да разберат, че в България имаме нови цели, нови амбиции, ако щете, колкото и нескромно да звучи, нова една политическа генерация, нова политическа класа, която е готова да работи, да бъде отворена към Европа, към европейските ценности и с труд и с постоянство лека по лека се приобщава към тях. Исках да заявя, че това за нас не е просто модно увлечение. Това за нас е траен национален интерес.
Защото в основата на тази наша европейска интеграционна политика стои националния интерес на България. Аз съм убеден, че успеха на България е само в това. С радост забелязах, че всички тези наши усилия се отбелязват навсякъде по света. Няма да скрие, че в разговора с президента Клинтън, думата, която той употреби, оценката беше забележителни успехи. Това, разбира се, няма самоцелно значение, но важно е, че и отвъд океана, че президента на една държава, която винаги се е отнасяла глобално към световните проблеми, успява да забележи тези наши български усилия. Това според мен е радващо. Благодаря ви за това интервю.